още по-голяма обаче може да направи Левски към това да запази интригата и своите шансове живи. Сините да завършат като отбор на трета позиция в края на шампионата, в случай, че днес футболистите на Елин Топозаков победят. Роналдо. Първия го фудър в срещата. Той ще бъде на сметката на ЦСКА 1948, а Георги Русев ще бъде изпълнителя. Подаването изглежда добро и в крайна сметка ЦСКА 1948 се възползва по най-добрия начин от първото статично положение в близост до една от двете врати. В поредна среща героя за своя тим. А грешката в синьо определено е на лице. Така и не се намери футболист, който да скочи в опит да попречи на Ивайло Чочев, но Осон Костумберг по-скоро следеше своя съперник, а не топката. А Ивайло Чочев от своя страна, в която отново герой за домакините бе Ивайло Чочев. Отбелязвайки две попадения, едно в хода на редовното време, второто в хода на продълженията, изпращайки своя тим напред в турнира. Освен Хосе Кордова, трудно е да намерим полусезаеми липси в състава на гостите. Вероятно такава е Бюалбари, който обаче е трайно контузен и от доста време не е трениран, наравно със своите съотборници, а човекът, който се конкурира за титулярно място с мароканеца Рикардиньо, в 18-та минута изравнява резултата. След попадението на Ивайло Чочев, Левски отговаря на ЦСКА 1948. Резултата е изравнен, а всичко стана факт. Следствие на огромната празнина в сърцето на отбраната на домакините, която опитен футболист като Ивелин Попов няма как да не забележи. И веднъж направил го, моментално изпрати топката на пътя на Рикардиньо, който като че ли тук имаше по-лесната задача, просто да изпрати топката във вратата на Даниел Нумов от Филип Кръстев. Подаване на далечната града. Изстрел към вратата на Даниел Нумов, който е преодолян за втори път. Обрата е факт. 2-1 за Левски. А Уелтън е героя в синьо. Говори на предизвикателството с попадението на Рикардиньо. Тук конкретно сините ясно показват, че са твърдо решени дистанцията между Левски. ЦСКА 1948 в днешната вечер да бъде скъсена на само две точки. Това, което казахме за Ноа Сон Костумберг при попадението на Ивайло Чочев, в пълна степен важи тук за поведението на Стив Фуртадо, който просто съпроводи Уелтън до мястото, от което бразилеца справил се успешно в тази ситуация. Ето ги въпросните връщания назад, които могат да бъдат рисковани. Точно такава се оказа топката, подадена към Даниел Нумов. Левски обаче не се възползва от тази ситуация. Спокойствие. Георги Русев е човекът, който ще изпълни това статично положение. Подаването му изглежда достатъчно добро, предизвикващо намеса от Пламен Андреев. Абсолютно същото важи. Хитро тук забелязал позицията на стража на сините, попита да отправи изстрел, който